По време на заснемането на външните сцени на тази хубава полянка... Не на тебе. Обичам го. Колегата Ивайло Коралски, така силно вдъхновен и впечатлен от наистина красивия залез, на който станахме свидетели. Не, залез за специални ефекти. Да, извиняйте. Това не е естествено. Това е като във властелина. Багна му е яко. Това уета са го правили. Ует? Ует. Уния мокрите. Се подмокрили от страст по-фундаменталния клип. Така или иначе колегата Ивайло Коралски имаше някои проникновения, които нямах да не споделим с вас. Никакъв шанс. Съжаляваме, че не влязоха в рамките на клипа, но някак си бяха прекалено висши за нишото творчество на Рамщайн и просто не могат по никакъв начин да се измерят с пошлата немска метал сцена. В смисъл там има размишления за ебането, за комерса, за Жан-Клод Ван Дам, великия. Не спойлай. Нека се преклоним пред Коралски и Увебол. И вижте какво става въпрос. На село. Това е залез на село. Там някъде в китата горичка се ебат диви прасета, гигани, ебат овците и жирафи. Кой кого е бе не е ясно. Въпросът е, че ние гледаме залез и снимаме. Чакай, сега ще зумна да видим кой кого е бе. Заека е бе лъва. Ево да видиш колко е ясно. Куче, това като истинско е. Ебах му мамата. Като истинско е, гледай. 2012 идва просто, аз от този залез там. Пак ти 3D-то майка. Идва Ево да видиш кораба. 3D-то е. Кораба майка пристига всеки момент. Ти 3D-то е. Който не бе не е комерс, който е бе комерс. Това най-важното на това бял хубав свят. И да сме брадясали, много е важно. Горе. А който е комерциален, значи е бан, така ли? Да. И ко? Не, багажника, бе. Аз съм Жан-Клод Ван Дам. И съм 1,98. И след като приключи така единия снимачен ден, между другото на два пъти снимахме. Не, мерси. Обядвал съм. На 2 дни разделихме снимачния процес, защото наистина доста неща имахме за вкаране в кратките 4 минути, както ще забележите. И втория ден протече в съседно село, където е ситуирана вилата на родителите на Мусил Бакалов. Как? И там... Те доброволно предоставиха терена, между другото, което е шокиращо. А те гледали ли са клипа? И какво е мнението? Не. Да, ще го гледа. Мани. Но трепам жена си. Не могат. Те са слаби сърца. И сега започваме сцените, отпадналите или така страничните, които се случиха там. Батко, чувствам се като в летно кино. Люпим си семки и отсреща нещо шава. Какво шава? То цветно ли снимат? Бали майко ли снят цветно? Ева. Как си, бе? Какво правиш? С кои сцени ще започнем на нашите зрители? Какво се случи? Ма няма да ми най глупости, да гледай сценарий. Ние имаме сценарий. Аз сега разбирам. Започваме с култовото трошене на бутилка. Значи за една секунда сцена, която сте забелязали или не в клипа, в която се троши. Ако не сте забелязали, сте били пияни между другото. И може да си пуснете пак клипа. Тази една секунда, просто сега ще видите през какви премеждия преминахме, за да се получи идеална и съвършена и достойна за вашите очи. Не, вижте, погледнете го от тази гледна точка. Извинявам се, но това беше вечерта след рождение на жена. Не се оправдая, Беха пияни на мотики, буклук. Не се оправдая, Как стане цялата тая? В смисъл, не може да трошим шишет, мисля, знаеш колко ръки бих си. А майора как го направил преди? Майор е трезвеник, той всъщност... Той е вин чунец. Показах, той и аз съм го. Както и де. Аз съм го, аз съм тренирал вече, аз съм го, уверен съм си. Моля ти така ще кажеш пред камера. Така ще ти кажем и да саме, не ми повярваш. Гледайте трошенето на бутилката. Дай.
Нищо не се видя. Аз целия съм опръскан. Стоп, снимам когато решиш. Празното петно, нали го помниш? Празното петно го помня. Да. Виж какво ще стане. Пак празното петно. Това е реклама на Собиески. Аз вече само Собиески ще пия. Нали? Пиян не мога да Кого е? Ма да мен го хвърли на дъно, което е най-тежко. Това се троши, бе. Дай аз да стуша. Майко мила! Ей, това празно петно, дай. Това петно. Чакай. Да. Убиец! Значи, като си говорим така, след като видяхте за какво става дума при трошенето на бутилката, Когато става въпрос за сцени от по няколко секунди, понякога, както би трябвало да знаете, ако се интересувате от подобни мейкинг-оф материали, въпросите сцени са били снимани с часове, благодарение на подпиналите си участници и факта, че може би сме смешни на някои хора. Вижте. Ей, затвори ли очите? Ти го извади пистолета на Кая, бе, тя да се чуи дали ще... Не, то вече мина тази сцена. Си извадим вече. Някъде, където може да се подпресе пак. Що ми правиш, Гърка? Точно това път бях. Ай, стига!